ми е заек, аз съм пантера. Добре дошли в лошото хип-хоп сфера. Това, което казвам със сигурност, че преди той носи на теперия. Това е лошо, стил, записвам вкъщи. Време ми къде записвате вашето, че записвате шитови. Бързо натискам стопа, защото ми писвате. Инструментал се прави за 16 минути с тия цигари. А MC-то е непобедимо, защото не е тъпо тапанари. Сърцата са подредени различни инвентари. И даже да се изахам с вашите пози, сте в по-голяма степен джусари. Мечтата ми е да остана на андерграунда, ти репеш лайна в дискотека. Но не знаеш, че големия път остава в страни, а доклада не се стига по тази пътека. Аз тварям ста и казвам това сега, когато ме слушаш. Как се чувстваш, дали в мисълта си допускаш възможността да съм по-добра от теб дори за секунда. Твоето време изтече на твоето място и се ползя по-болече. То отвори ста и казвам сега, когато ме слушаш. Как се чувстваш, дали в мисълта си допускаш възможността от теб да съм по-добра или да се почувстваш победен. За теб е недопустимо. Приеми нещата такива каквито са. За мен си просто едно бъл, те победимо. Приеми го, всяка моя дума ти дава знак. Факта си е факт, приеми, че ще те блъскам пак и пак. Кой си ти? Кой ми казваш? Дори шибания ритъм не спазваш. Не приемам думите ти. Ти ли си тръгнал да ме наказваш? Кой говори? Поборечето микрофона се бори. Микрофона на оня, който път на стики инсект не ще да стори. Мисълта ми е такава. Не всеки заримува не става. Най-смешното е, що дет не става, това прекалява. Моя път, неговия път, нашия път, той райски кът. Ела думът на лош да видиш как ти се е вегазът. Моя път, неговия път, нашия път, той райски кът. Ела думът на лош да видиш как си правим звукът. Респромите кънчат, китари звъзят, съседи бучат. Защото по цяла нощ от нас и този звук не мога да спят. Мечтата ми е да остана underground, си да лайш в дискотека. Но не знаеш, че големия път остава в страни, а доклада не се стига по тази пътека. Ах, ето тази пътека. Аз съм отчаян от системата в българската хип-хоп култура. За да не кажа за кура, може да ме фанете за патлака заедно с кобура. Няколко са групите, които оценявам. Другите не съм ги чувал, защото са underground, защото са там ги уважавам. А сега, вече готови ли си да чуете песента? Може да не си желанието от вас качество, но е сто пъти по-добра от вашата война. Ако ние сме изображени и душа на тази стена, вие сте тапета. А любимата ми група Ракофобик записва се още на касета. Но те са истински, независими, MC-тата са им непобедими. На тях се покланят дълбоко, а ти средния пръст са мими. Защото тук, в всеки инсек, всички сме равни. А с вашата йерархия в системата сте ми просто забавни. Мечта съм и до стана underground, ти репеш лайна в дискотека. Но не знаеш, че големия път е тази страни, а доклада не се стига по тази пътека. По тази пътека.